Нови телефони iPhone 6s и iPhone 6s Plus са в пъти по-добре от предшествениците си и засичащи колко силно е натиснат дисплея им. По-голям таблет iPad и телевизионна платформа с собствен магазин за приложения. Американският технологичен гигант Apple направи тройна премиера на последните си постижения в света на модерните комуникации, с които се надява да повиши продажбите и печалбата си. И трите технологични шедьовъра бяха представени в Сан-Франциско, Калифорния, от изпълнителния директор на Apple Тим Кук. С огромна радост и вълнение ви представям новите iPhone-и. Външно новите iPhone по нищо не се различават от предшествениците си. От Apple обаче отбелязват, че под повърхността всичко е променено. Процесорът им е с 70% по-бърз, а паметта им е 16 гигабайта. Гвоздеят на мобилните телефони е авангардната технология 3D Touch, която разпознава 3 степени на сила на натискане на сензорния дисплей. Чрез нея може да се премине моментално в режим екстрено селфи, както и позволява много бързо превключване между приложенията. Има и подобрена 12 мегапикселова камера, с която могат да се правят видеоклипове в формат 4K. iPhone-ите ще се предлагат в 4 цвята. Традиционните сребристо, златисто и сиво, плюс вече и розово злато. Днес имаме и най-голямата новина, свързана с iPad, откакто таблетът съществува, и съм особено развълнуван да ви я представя. Това е iPad Pro. Новият таблет на Apple е по-голям с 12,9 инчов дисплей и работи 2 пъти по-бързо от предшественика му. Според компанията, бързината му е съизмерима с 80% от портативните компютри, продадени през последните 6 месеца в целия свят. На него могат както да се гледат, така и да се редактират филми. Батерията му издържа 10 часа, а заедно с него като допълнителни продукти са разработени и магнитна клавиатура, както и Apple Pencil, снабден с сензори, които го правят абсолютно съизмерим с използването на истински молив върху хартия. Това е новата платформа Apple TV и ние вярваме, че това е бъдещето на телевизията. Новата версия на Apple TV има нов интерфейс, позволяващ на потребителите да правят заявки за специфични програми и филми чрез гласови команди.